Здравейте, приятели! Благодаря, че сте отново с мен и благодаря за поддръжката. Бумеранг за врага. Никога не е нужно да жалеете вашите врагове, защото тази жал се отразява върху вас самите. Тоест, вие жалеете сами себе си. Това не значи, че трябва да сте жестоки и коварни, както вашите врагове. Нужно е да погледнете от друга точка на нещата. Вашите врагове, когато ви вредят, какво всъщност те правят? Може би ви правят по-гъвкави, по-устойчиви, укрепват ви, може така да се нарече. Хората се стараят и работят и за това им се полага хонорар, а именно да им се отплати със същата тази монета. Това не значи, че трябва да правите същите гадости, но с духовна и енергийно зрение, т.е. да върнете така нареченото зло в енергически смисъл. Това е нужно обязателно. Затова, когато почувствате, че нещо е прилетяло от врага, може да е някакъв негатив или някаква гадост, почувствали го върху вас, този ден е желателно да направите следната практика. Във втората половина на деня, вкъщи, запалете една свещ. Каквато и да е свещ, просто да е нова. Запалете я, седнете и 5-6 минути просто гледайте в пламък. Почувствайте силата на огнената стихия. Почувствайте вашия вътрешен огън. Почувствайте как изгаря целият негатив. Как се очиства енергията. Огъня, това е светлина, това е топлина. Почувствайте това вътре във вас. Почувства ли го? Кажете следните думи. Огън свещен, душата моя сгрява, а злобата твоя обратно към теб отправя. Истина. След това загасете свеща, счупете я и я завийте в някаква хартия. В този ден е нужно да изхвърлите на боклука, вън от къщи. И преди сън е желателно да вземете хладък душ. Целият негатив бумеранг се връща към вашия враг. Благодаря и довиждане до следващия път.